Искате ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 1 лев или да го отвия и да го дам на следващия? Отвояваме на следващия. Отвояваме. Искаш ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 2 лева или да го отвия да го дам на следващия? Двоете го и го дайте на следващия. Отвояваме. Искаш ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 4 лева или да го отвия да го дам на следващия? Отвоете го и го дайте на следващия. Искаш ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 8 лева или да го отвия да го дам на следващия? Отвоете го да го дайте на следващия. Отвояваме тогава. Искате ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 16 лева или да го отвия да го дам на следващия? Дайте го на следващия. Искате ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 32 лева или да го отвия да го дам на следващия? Отвоете го и го дайте на следващия. Отвоихме. Искаш ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 64 лева или да го отвия да го дам на следващия? Отвоете го и го дайте на следващия. Отвояваме. Искаш ли този ваучер от Макарон БГ на стойност 128 лева или да го отвия да го дам на следващия? Давай ми го. Да ти го давам. Дай ми го. Мерси. Честито! Макарон БГ. Над 1000 преживявания и подаръци за всеки повод.